Услугата факторинг не е масово популярна. Какво представлява и какви ползи носи тя за бизнеса в България? Всички пием вода. Представи си, че ти си доставчик на тези стъклени бутилки за някой голям производител на минерална вода. Доставяш му стоката, издаваш му фактура, но понякога, както е обичайна практика, той ти плаща след 2-3, понякога и повече месеци. Вместо да чакаш цялото това време, ти можеш да отключиш парите си веднага. Интересно звучи, но как всъщност се случва? С Smart Factoring, разбира се. Ние предлагаме услуга, която позволява на клиентите да отключат незабавно оборотните си средства под формата на фактури, за да могат да се фокусират върху растежа и развитието на бизнеса си. Но какво означава това в детайл? Факторингът е услуга, която позволява на компаниите да прехвърлят вземанията си на трета страна. В замяна факторът в наше лице финансира до 90% от стойността на фактурата веднага, а останалите 10% даваме на клиента си, когато финално се разплатим с неговите контрагенти. И най-хубавото е, че за това не се изисква никакво обезпечение под формата на машини, инвентар или някакви активи. Инструментът факторинг позволява на компаниите да си осигурят един стабилен финансов растеж, устойчивост и да се фокусират върху развитието на бизнеса си. За съжаление, много компании в България държат бизнеса си на пауза, а вместо това могат да натиснат бутона Play и да отключат средствата си веднага. По този начин факторинга премахва блокажа и те не трябва да се притесняват за забавените си плащания. Лесно е, нали? Услугата факторинг не е масово популярна. Какво представлява и какви ползи носи тя за бизнеса в България? Всички пием вода. Представи си, че ти си доставчик на тези стъклени бутилки за някой голям производител на минерална вода. Доставяш му стоката, издаваш му фактура, но понякога, както е обичайна практика, той ти плаща след 2-3, понякога и повече месеци. Вместо да чакаш цялото това време, ти можеш да отключиш парите си веднага. Интересно звучи, но как всъщност се случва? С Smart Factoring, разбира се. Ние предлагаме услуга, която позволява на клиентите да отключат незабавно оборотните си средства под формата на фактури, за да могат да се фокусират върху растежа и развитието на бизнеса си. Но какво означава това в детайл? Факторингът е услуга, която позволява на компаниите да прехвърлят вземанията си на трета страна. В замяна факторът в наше лице финансира до 90% от стойността на фактурата веднага, а останалите 10% даваме на клиента си, когато финално се разплатим с неговите контрагенти. И най-хубавото е, че за това не се изисква никакво обезпечение под формата на машини, инвентар или някакви активи. Инструментът факторинг позволява на компаниите да си осигурят един стабилен финансов растеж, устойчивост и да се фокусират върху развитието на бизнеса си. За съжаление, много компании в България държат бизнеса си на пауза, а вместо това могат да натиснат бутона Play и да отключат средствата си веднага. По този начин факторинга премахва блокажа и те не трябва да се притесняват за забавените си плащания. Лесно е, нали?